Нататък. Продължаваме напред с OpenSea. NFT-та пак. Покриваме ги NFT-та редовно напоследък. Само ще напред с факта, че 1,2 милиарда долара има monthly volume. И след което ще спомена, така за последните 30 дена, така, след което ще спомена и това нещо, че 14 август има 75 милиона daily volume измежду всичките 80 000 транзакции, извършени от 25 000 потребителя. Значи съществените цифри следните. 75 милиона долара, 80 000 транзакции, 25 000 потребителя. А само преди един месец, на 15 юли, тези цифри, де бяха 75 милиона, 80 000, 25 000, са били 12,5 милиона, 12,6, значително по-малко, 23 000 транзакции на фона 80 000 транзакции и 7,3 000 потребителя на фона 25 000 потребителя. А интересното е, че най-покупко-продавания NFT проект за последните 30 дена даже не е върху OpenSea. Кой е той? Ethereum базираната Monster Battling игра Axie Infinity, която нейният волюм за техните NFT-та създания, Axie-тата, а и други неща са на стойност 775 милиона. 775 милиона, о май год, в трейдинг волюм за последните 30 дена. 775 милиона за последните 30 дена. Трейдинг волюм на популярните проекти като CryptoPunks, Bored Apes, MeBuds и така нататък са паднали в сравнение от по-рано. И виждаме за последните 30 дена също така Artbox пък имат 161 милиона волюм, Bored Apes имат 100 милиона. Я го видим това Artbox. Нищо ми излезе в главата като чуя Artbox. Окей. Горейки на тази тема, знаете, направихме подкаст. Утре, 11.30 на обяд, то това вече беше оня ден, направихме подкаст на тема Axie Infinity. Поредният страхотен подкаст. Ще дискутираме Axie Infinity, видеоиграта, която вече направи над 1 милиард долара в печалби. Как се играе, как се печелят реални пари, колко струва за да играеш играта, какво точно се прави в играта и много други любопитни въпроси ще отговорим по време на стрима. От рода на колко пари, нали, ти трябва да започнеш да вадиш пари от нея, точно колко пари можеш да вадиш на седмица и така нататък. С моя приятел седнахме, той цъка играта вече от един месец. Общо взето за един месец, що годе си удвоил парите, първоначалната инвестиция, ако продаде в момента всичко. Но той не го продава, продължава да играе. Показахме тук една игра, как изглежда, как си събия тук човеченцата и така нататък. Айде бе, ще удариш ли някога? И ето тук човеченцата удари и така нататък. И в тази игра, ей, тия човеченца се продават за по 200 долара в момента. Някаква лудница е. Час, два часа е подкаста, ако искате може да го изгледате, за да се образувате на тема Axie Infinity. Минаваме през CryptoTenska, нашия мерчендайз сайт, в който, знаете, може да се купуват яки тениски. What the fuck? Да. Днес съм с тенската ми. Ето тази тенска с биткоин бика. Е, така ще направя. Една от любимите ми тенски. Да. Бягащия биткоин и бягащия бул и пише биткоин. Да. Последната тенска, минаваме през това, защото последната тенска, която добавихме вчера, е Axie Infinity. Колко Simple Love Potion сте изфармили до сега? Имате ли Mystic Axie-та? Който е гледал подкаста, знае какво е Mystic Axie-та. Имаме ги в синьо, червено, сиво, бяло и черно. Това са цветовете, на които можете да купите супер яките Axie-та на тениска. Перфектни са за продажба за вашите приятелки, тъй като значи 95% от аудиторията е мъже. Значи много тъп. Що не е 95% от аудиторията жени, значи ей. Всеки път, като получа лично съобщение, се от някой мъж. Много тъпо. Значи, направете си фалшив профил на някоя руса кака. Нали знаете? Какво беше яка кака, да бях гугълно веднъж. И тогава може да ви отговоря. Шегуванце, напълно шегу. Да, за гаджета, перфектен подарък. Криптотенска, а те даже няма да знаят, че е криптотенска и ще кажат: о май гос, вижте каква е сладка. Супер сладки човечета, но ти благодаря за тенската, нали знаете? Прошаваме напред. Това нещо го покрихме вчера.
че съществува, днес го покриваме, че са го махнали. Направо не мога повярвам в криптосвета колко бързо се развиват нещата.